Здравейте, приятели! В днешното ни видео ще ви покажем как да си изпечете пилешки бутчета с помощта на метална кофа и малко жар. И също така ще ви покажем как приготвяме марината, която ще инжектираме директно с специална спринцовка в месото. Ще се радваме да останете с нас и да се насладите на тази толкова интересна и вкусна рецепта.